Днес в Наука за здраве сме отново в УМБАЛ Царица Йоана и СУЛ при доктор Милослава Цекова, която е специалист уши, нос, гърло. Здравейте! Здравейте отново! Днес ще си говорим за честите ушни инфекции. Признавам се, аз тук съм гола и боса и не искам да знам повече, освен това, което ще си говорим сега. Поне от опит не искам да го знам. Чувала съм, че някои деца винаги ги удря така в ушите, пък други деца не. Каква е причината? Какъв е механизма и защо едни деца винаги стигат до отити, така ли се нарича? Отити, да. А пък други деца не. Това е въпрос така за доста милион обширен. Да. Отговорът му се крие в първо да трябва да започне с формирането на имунитета. А имунитета на един организъм, той започва да се сформира още от вътреутробното развитие. След това се развива в детския период, докато така стане цялостен имунитет на възрастен, т.е. изцяло функционален. Така че за това при някои деца наистина е характерно, боледуват по-често с ушни инфекции, други боледуват по-често с белодробни инфекции, ларингити, бронхити, някои с чести ангини и болни гърла. Да. Та всъщност това се корени в сформирането на имунитета и чисто реактивността на организма на с конкретния пациент. Как да разберем, особено при малките деца, които още не говорят, че имат проблем с ушите? Да, това е малко сложен процес, особено с който се срещат родителите при отглеждане на своята рожба. Има признаци, които са характерни. Първият от които е детето започва да става неспокойно. Най-характерно това се случва винаги нощем, най-често. Освен, че неспокойно може и да плаче, със силен плач, ако болката е доста силна. Освен това, при по-малките дечица, бебенца и до към 2-3 години може да има повлияване въобще на общото състояние. Детето се чувства отпаднало, отказва да се храни. Особено ако се храни с шише, с биберон или все още се кърми, може да отказва сученето при поява на болка в ухото. Тоест, то се отказва с писък от сученето и от храненето с шише. Тоест, това са основните признаци и общо състояние може да се повиши включително и телесната температура. А как започва тези отити, как започват? Директно от ушите или започва от хрема, болно гърло? Как се случва? Най-често започва от хрема и от болно гърло, т.е. от вирусна инфекция. От вирусна инфекция. Да, много рядко, даже бих казала, че в много малък процент започват директно и само от ушите. Винаги са свързани с предходни оплаквания, свързани с вирусна инфекция. Хрема, болно гърло, обща отпадналост. Вижте, чувала съм за Евстахиева тръба. Това е тръбата между носа и ухото, нали така? Общо казано, да. Това е тръбата, която свързва носоглътката с средното ухо. Там ли се предава тази? Точно, тези? Най-често е, да, през нея. През нея. Да, може да има предаване и по кръвен път или хематогенен, както му казваме ние. Също е възможно, в зависимост от инфекциозността на организма, на външния агент, който е причина за това. А как се прави диагностицирането? Разбира се, винаги при лекар, но как лекарът? Чрез просто гледане вътре в ухото? Да, преглед на ухо, който се нарича отоскопия, така, който може да се осъществи по класически метод с ушен спекулум. Една фунийка, може би сте виждали. Или с отоскоп. Много често се използва отоскоп. Педиатрите също имат отоскопи. Често проверяват също уши. Задължително ли е винаги да се проверяват и ушичките? Защото съм виждала лекари, които пропускат прегледа на уши.
Не знам, ако са специалисти УНГ, се съмнявам, че пропускат прегледа на уши. По-скоро педиатри. Да, нормално е, но когато има не е ясна причината за неспокойствието на едно дете, трябва винаги да бъдат прегледани. И ушичките. Когато е по-маничко и не може да си каже. Колко опасно е една ушна инфекция да не бъде лекувана или ако случайно е лекувана погрешно? До какво може да доведе един отит? Опасно е, да. Един отит, той първо от остър отит може да премине в гноен. Това е първият вид осложнение. И т.е. събира се гнойна течност зад тъпънчето. И тази гнойна течност вече може по различни механизми да премине към коста на слепоочната кост, където се намира всъщност ухото и не дай си Боже към черепната кухина. Това са вече дългосрочни осложнения, които може да настъпи един недобре лекуван или въобще не лекуван отит. Може ли да доведе до глухота? Може да доведе, да. По различни механизми. Също от проводен тип, така и от сензорен, ако вече навлезе към коста, където се намират вътрешното ухо и нервните структури, отвеждащи нервния импулс, т.е. нервния слуховия нерв, от който отвеждат слуховите импулси към мозък. Чувала съм, че на дечица, които често боледуват от отити, се поставила някаква тръбичка. Съжалявам за абсолютното невежество по темата. Разкажете ми малко, защото родителите, които имат тези проблеми с децата си, съм сигурна, че биха се поинтересували. Каква е тази процедура, кога се налага, как се случва, след това какво се случва, какво е възстановяването. Въобще малко около това нещо. Добре, да проясним. Добре, също много обширна тема. Да. Поставянето на тръбички, така популярното понятие, се казва всъщност тимпаностомна тръбичка е точното наименование. Те са наистина малки тръбички, които се поставят на тъпънчето, като тъпънчето се пробива, за да може да има комуникация между средното ухо и външното. Всъщност, поставянето на тези тръбички се свързва с продължителни сериозни отити, не сериозни, както съм виждала да пише в някои форуми. Това са отити, вид хронични отити, които протичат с събиране на течност не гнойна, зад тъпънчето. И така. Тези отити са най-често срещани при деца, при които имаме увеличение на третата сливица, т.е. в случая Евстахиевата тръба не може да си върши функцията и да отвежда този секрет. И той се задържа в ухото и когато вече не може да бъде излекуван, т.е. евакуиран по консервативен начин, тогава се поставят, т.е. пациента се насочва за поставяне на такива тръбички. Т.е. трябва да е минало известно време, поне няколко месеца и така, без ефект от лечението консервативното и тогава се поставя. Т.е. не са средство за първи избор. Да, а какво е лечението при тези отити? Въобще при отитите винаги ли е антибиотично, с капки ли се случва локално или чрез антибиотик през устата? Не как винаги. В началните остри фази на така наречения катарален отит, т.е. това са първите дни от започване на възпалението, тогава може да се лекува без антибиотик, но трябва да бъде детето под наблюдение от УНГ специалист. За да не се Тоест, влуши, тогава да. Да се прилагат, може локално капки за успокоение на болката, капки за нос задължително, може противовъзпалителни болкоуспокояващи средства и се наблюдава на развитието на отита. Дали ще регресира или ще продължи към последващ етап развитие на гноен отит.
И за финал, дайте ни един съвет за здравето на ушичките на нашите деца. Как да се грижим за ушичките им? Първо, трябва да имаме повишено внимание при поява на хрема и носа да бъде почистван редовно и отпушен, за да се опитаме по този начин да предпазим инфекцията, да не премине към ушите. И другия начин, съвсем елементарна хигиена на ушичките, не е нужно да се почистват всеки ден, има се необходими подходящи спрейове в аптечната мрежа за поддържане на ушна хигиена. Благодаря, много ви благодаря. И аз. Вие, дами и господа, останете с мен обратно в студиото.